Здравейте, приятели! Днес ще чета Битие 8 глава. И ще видим докъде ще стигне. Започваме, приятели. Тогава Бог си спомни за Ной и за всичките животни и за всичкия добитък, който беше с него в ковчега. И Бог направи вятър да мине по земята и водите престанаха. И изворите на бездната и небесните прозорци се затвориха и дъжд от небето спря. Малко по малко водите се оттегляха от земята и след 150 дни водите намаляха. А на 17-тия ден от 7-я месец ковчега заседна върху Араратските планини и водите намаляваха непрестанно до 10-я месец и в 10-я месец на първия ден от месеца върховете на планините се показаха. И след 40 дни Ной отвори прозореца на ковчега, който беше направил. Изпрати гарвана, който като излезе летеше насам натам, докато водите на земята пресъхнаха. Изпрати от себе си и гълъб, за да види дали са намалели водите по лицето на земята. Но гълъбът се върна при него в ковчега, понеже не намери почивка за краката си, защото водата беше още по лицето на земята, на цялата земя. И той простря ръката си и го взе и го внесе при себе си в ковчега. И като почака още 7 дни, пак изпрати гълъба от ковчега и надвечер гълъбът се върна при него и ето имаше в клюна си току-що откъснат маслинен лист. Така Ной позна, че водите са намалели по земята. След това почака още 7 дни. Изпрати гълъб и той вече не се върна при него. В 601 година на живота на Ной в първия месец, на първия ден от месеца, водата пресъхна на земята и Ной вдигна покрива на ковчега и погледна и ето повърхността на земята беше изсъхнала. А във втория месец на 27-я ден от месеца земята изсъхна. Тогава Бог говори на Ной и каза: излез от ковчега, ти и жена ти, синовете ти и жените на синовете ти с теб, изведи със себе си всичко живо от всяка плод, което е с теб, птици, добитък и всичките пълзящи животни, които пълзят по земята, за да се размножават изобилно. По земята да се плодят и да се умножават по земята. И Ной излезе и с него синовете му, жена му и жените на синовете му. И всичките животни, всичките пълзящи животни, всичките птици, всичко, което се движи по земята според видовете си, излязоха от ковчега. И Ной издигна алтар на Господа, и взе от всяко чисто животни, от всяко чиста птица и пренесе се изгаряне на алтара. И Господ умириса благоухание на умилостивение. И Господ каза в сърцето си: няма да проклинам вече земята поради човека, защото помислите на човешкото сърце са зло, още от младените му. И няма вече друг път да поразя всичко живо, което направих. Докато съществува земята, сеитба и жетва, студ и горещина, лято и зима, ден и нощ няма да престанат. 9 стих. 9 глава. И Бог благослови Ной и синовете му и им каза: бъдете плодовити, умножавайте се и напълнете земята. Ще се страхуват и ще треперят от вас всички земни животни и всички небесни птици. Те с всичко, което плъзи по земята и с всички морски риби са предадени в ръцете ви. Всичко, което се движи и живее, ще ви бъде за храна. Давам ви всичко, което също както зелената трева. Месо обаче с живота му, т.е. с кръвта му да не ядете. А вашата кръв, кръвта на живота ви, непременно ще изискам от всяко животно, ще я изискам и от ръката на човека,
от ръката на всеки негов брат ще изискам живота на човека, който пролее човешка кръв и неговата кръв от човек ще се пролее, защото по Божия образ направи Бог човека. А вие бъдете плодовити и се множете, разпространявайте се по земята и се множавайте по нея. После Бог говори за Ной и на синовете му с него и каза: ето аз поставям завета си с вас и с потомството ви след вас и с всяко живо и с всичко живо, което е с вас, птиците, добитъка и всичките земни животни, които са с вас, с всяко земно животно, всичко, което е излязло от ковчега, поставям завета си с вас, че няма да се изтреби всяка път от водите на потопа и няма вече да настане потоп да опустоши земята. И Бог каза: ето знакът на завета, което аз поставям до вечни поколения между мен и вас и всяко живо същество, което е с вас. Поставям дъгата си в облака и тя ще бъде знак на завета между мен и земята. Извинявам се. Когато докарам облака на земята, дъгата ще се яви в облака и тя ще си спомни завета си, който между мен и вас и всяко живо същество от всяка плод, и водите няма вече да станат потоп, за да изтребят всяка плод. Дъгата ще бъде в облака и ще я гледам, за да помня вечния завет между Бога и всяко живо същество от всяка плод, което е на земята. И Бог каза на Ной: това е белегът на завета, който поставих между мен и всяка плод, което е на земята. А синовете на Ной, които излязоха от ковчега, бяха Сим, Хам и Афет. А Хам беше баща на Ханаан. Тези трима бяха синове на Ной и от тях се насели цялата земя. И Ной започна да обработва земята и наседи лози, и като пи от виното, се опи и се разголи в шатрата си. Извинявам се. И Хам, бащата на Ханаан, видя голотата на баща си и каза на двамата си брати отвън. И Сим и Афет взеха една дреха и, като я сложиха двамата на раменете си, пристъпиха задничком и покриха голотата на баща си, а лицата им гледаха назад и не видяха голотата на баща си. А като Ной изтрезня от виното си, разбра какво му беше направил по-младия му син, каза: проклет да е Ханан, слуга на слуги да бъде на братята си. Каза още: благословен Господ Бог на Сим и Ханан да му бъде слуга, а Бог да разшири Яфет и да се засели в шатрите на Сим и Ханан да му бъде слуга. И след потопа Ной живя 350 години и всичките дни на Ной станаха 950 години и умря. Ако ви хареса видеото, приятели, харесайте, споделяйте и напишете коментар. Довиждане!